Испанският виш съд установи, че новият лидер на опозиционната народна партия Пабло Касадо е придобил академична степен при съмнителни обстоятелства. Касадо, който оглави бившата управляваща партия миналия месец, отрече обвиненията. Лидерът на Испанската народна партия заяви, че няма намерение да подава оставка заради случая. Според Висшия съд има данни за подкуп при даването на академични степени на няколко човека, сред които е и Касадо. Ръководителят на курса е действал така, че на избрана група студенти е била дадена магистърска степен без каквато и да е академична заслуга. Тя им е била дадена като подарък, заяви съдът. Касадо отхвърли съдебното заключение. При никакви обстоятелства не съм приемал подарък или искал нещо, което не е било дадено на други студенти, каза той на пресконференция. Висшият съд не може да разгледа въпроса по-нататък заради закона за имунитета на депутатите. Така той беше предаден на Върховния съд в страната. Касадо е получил магистърска степен от университета Карл Хуан Карлос в Мадрид през 2009 година. Това е поредният случай на скандал в Народната партия, която управляваше Испания от 2011 година до 1 юни тази година. Преди това партията беше засегната от корупционен скандал, при който беше предприето наказателно преследване срещу десетки политици, свързани с нея.